И здравейте хора, аз съм Дивака 1231 и днес ще поговорим малко тук, т.е. аз ще говоря, вие ще ме слушате и ще говоря точно това за снимането. Значи напоследък качвам клипове на Goldcraft и на CS. Обаче нямам много време и виждам, че оставяте коментари. И искам да ви кажа, защото тук гледам за IP-то на сървъра и искам да кажа, че IP-то на сървърът си го хоствам аз. Затова, че сървъра не мога да ви дам IP, защото сървъра не е премиум и не е такъв. Сървъра съм го направил само за хора, които познавам. Означава, че само мои приятели могат да влеме. Като намерим хостър за сървърът, тогава може да направя и отделен сървър за феновите. Иначе за сега още търсим хостър. Искам да кажа. Ето, това е Goldcraft. Ето, виждате, че аз си хоствам сам сървърчето. И гледам, че оставяте коментари. Ако, например, има коментари, става въпрос за сървъра, дават и съвети да си направя кухня и да дава майпите за сървъри, но както казвам аз, си го хоствам аз за това, че не мога. Тук има даже много положителни коментари, че съм добър на CS и такива. За CS не мисля да кажа много, просто че не съм свикнал да игра срещу наши, иначе съм свикнал съм срещу хакери, защото знам какво ще. Защото знам какво ще направят. Иначе ако игра срещу някой мой приятел, аз също не знам какво ще направи и затова съм по-добър срещу хакери, затова винаги им казвам да флейм в пълен сервер, иначе ако им кае едно в едно, ще ме разцепат. Някой са играли. Тук има даже коментари, скайп. Изпусна си така. Да, давате ми доста положителни коментари за минигейм, за оръжията. Да, давахте ми идеи да се прихвърлим на 1.8.8, обаче тъй като версията не е напълно готова и по този начин искам да кажа, че много лаква и само да се взриви крипър или TNT и сървъра автоматично се изключва за това, че си играем на 1.7.2 докато си оправят версиите или докато не намерим хостър, който да ни прихвали на най-новия снапшот. Така, пишете ми как да влезете в Голграф, на колко съм ли? На 16. Да, дивак да не би да сте. Не, стария Голдкраф даже още седи. И гледам, че имам 87 абоната и се надявам да ги направим 100 до нова година, където ще има влог за фойверки. Той ще бъде някакъв късичък. Щях да казвам още нещо. И гледам, че на Facebook страницата си има много харесвания. 146, за което много ви благодаря. Ако не сте отишли да я харесате, сега е момента да харесате и да се абонирате. Тук. Малко се оплетах. Да се абонирате на канала ми. И можете да кажете на какви игри да снимам, защото по принцип аз имам блокаде, CS, Aero Truck се свалих наскоро пак, GT Vice City, тази превъртяната версия на San Andreas, много не ми се играе на Vice City да изпълнявам мисии, Minecraft гледате, че игра Internet, и най-новата, на която не съм снимал, е World of the Tanks. И снимам с Fraps, обработвам с Camtasia Studio 7. А клиповете ги обработвам с Freemake видео и след това с Camtasia Studio. Затова, че, защото постоянно някои ме питаха с какво обработваш и така, разбрах ти с какво обработвам и скоро ще има нов клип на
мисля, че на CS или на Minecraft Minigames, не знам, ще реша. И искам много да ви благодаря, че му подкрепите за това, което правя. Надявам се да е хареса клипа. А, много важно, което щях да забравя. Ако искате да се свържите с мене, можете да идете в информацията на каналът ми. Там има как да се свържете с по скайпът и фейсбук страницата ми отдолу. И ще се надявам да ме последвате във фейсбук, защото там качвам постове, какво съм качил, какво правя. И също, ако имате някакви идеи, някакви предложения, пишете коментари отдолу, или ако искате да се свържим, да снимам с вас, скайпът ми е тук. Да, скайпът ми. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и да харесате.